Господин Тодор, аз преди 8 години съм тръгнала съвсем сама, а вие сте тръгнали с партията, която управлява България от 2009 година. Ако вие бяхте на мое място и се кандидатирате сам без да бият за гръба си, не моите резултат, 1000 гласа няма да получите. И много ви съм моля, слезте още веднъж наистина на земята и не си приписвайте тези 30% благодарение на вас. Вие самия знаете, че това не е истина. Ясно е, че всяко мое изказване действа като инжекция адреналин на госпожа Каназирева, като толкова е разбужда, че трябва да ми отговори. Вижте, да случи на морала, вижте, не ви казвай, ти сте взем много на сериозно. Госпожа Каназирева, гледам на вижте, че ви вярвам на ушите си. Цяла сутрин, занимавам се, целият общински съвет, да си дни заяждане, които не са типични за вас. Неприятно съм изненада. И връщайки се назад в годините, си спомням, дано и вие да си спомните вашето приемане на политическа партия ГЕРБ. Вашето поведение и в последния момент, в който вие сега сте се му изключили, вие бързахте да си поведете чешкия вход на това лево. Колеги, аз не се извинявам за това, което се случи. И защото целта не е била такава, моят въпрос единствено беше посредствата. Това изказване, което току-що беше направено, аз ще се спеста да го коментирам, защото наистина е под моето ниво, да слезам на толкова ниско равнище. Благодаря. Благодаря, госпожо Каназирева, приемаме извиненията. Госпожо Девечева. Господин Просев. Вижте, ликвидността е излишна. Само едно ще кажа. Порази, моля ви. Аз си тръгнах от ГЕРБ, обаче тези зръки, които си тръгнат, си тръгнат един по един. Колеги, моля ви, колеги, наистина се слиша толкова обидно, че се позволя ни да ви кажа. Моля ви, слушам. Жека Назира бе чукнала на Фейсбука и е видяла последните новини и изведнъж криза е стила.